Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. Cause today I swear I'm not doing anything. I'm gonna kick my feet up and stare at the fan. Turn the TV on, throw my hand in my pants. Nobody's gonna tell me I can't. Nah, I'll be lounging on the couch, just chilling in my Snuggie. Click to MTV so they can teach me how to Dougie. Cause in my castle, I'm the freaking man. Oh, yes, I said it. Wake up feeling blessed up, on that dresser. Ain't afraid to show it, I'll expose it if I dress up. Riding in that Tesla, roasted ketchup. Sipping on that, sipping on till I'm messed up, like yes sir. So now I'm getting changed, people looking at me strange. Like switching lanes, never. Събрали сме се, трябва да обсъдим, имаме няколко кандидатури на личности, които да дойдат в училище с нас в училище и трябва да обсъдим кой да бъде. Добре, кой ще почне? Валю? Аз предлагам в нашето училище да дойде Аксел Роуз. Той е един прекрасен музикант и може би бихме научили много неща от него. Не ми хареса неговото удовлетворно писмо. Защо? Дайте да обсъдим за нещо по-интересно, което да бъде интересно на учениците. Може да дойде Полигенова. Я не почти какво написала тя? Ами тя е написала песента Солени дни. Иска да я изпълни тук? Да. Добре. Аз съм два. И аз. Добре. А следващото писмо е от? Имаме една кандидатура от Адел, но нещо май не му липсва. Защо? Тя е прекрасна певица. Да, да. Не, е знам за хубаво начин. Тинейджерите я харесват много. Окей. Сега минат седмица и два по-изпълнител, за това да мисля за нещо по-различно, да не мръзне се пак. Като например? Някакво продължение за рок? Вадо, как мислиш? Аз съм на Металика. Добре. Какво беше де? Интересно предложение. Това е. Металика ми аз съм съгласен, Металика. Добре. Тинейджерите слушат много
такъв стил, според мен. Ще се зарадват на групата, която е много известна. И малко по-големи. Аз обаче сбойня Пенчо от 10-ти клас, как слушаше Металика. Я много ще се зарадва. Бати Металика. Добре. И не само той, много хора биха се зарадвали. Всички му обичат Металика, доколкото аз съм запозната. Добре, дай седмица на Металика. Следващата седмица, какво правим? Следващата седмица. От кой са писмата за следващата седмица? Гледа да има... Леди Гага... и такива, не знам кой ще ли как ще... И той ще кандидира, да, може. Може да дойде Шакира. Шакира, да. Аз съм за. Да. И да поставя още един въпрос. Какво ще правим за Хелуин? Хелуин? Да, Хелуин. Може ли да предложи още една кофта? Така, едно, още много. Техните костюми са много екстравагантни. Много... Ако трябва да бъдем честни, Хим също са група, която се облича малко като... Самите им песни са някакво по... Страшни, аз страшни. Звярам. Дъпващи. Това все пак има Хелуин парк, така че... Добре. Но освен една група може да поканим още някой за Хелуин специално. За 1 юни ден на детето какво правим? Ден на детето по-скоро е нещо нежно. Аз предлагам за деня на детето да дойде Рафи. Рафи или Богомил? Да. Богомил, да. Всички много ми харесват, защото са много изпълнители. Добре. Сега дори седи организатор на Туиш за търси талант. Не знам какво искате, кой държа ли тук? Според вас, кой е по-добре? Някои хора, които се забавляват много яко. Добре. И които поне не разбират малко. Разбира се. И хора, които общо взето се забавляват неограничено. Гости, известни личности. Еми, например. Като известни личности. Ангел и Мусе. Добре. Те станаха големи любимци в шоуто. Добре, добре. Аз мисля да поканим Мачо Заверски на пианист и да дам много съвет на младите изпълнители. Аз съм за... Имаше в шоуто България търси талант Мишо Ангелов, който всъщност има проблеми и всички тинейджери много го подкрепиха, защото има прекрасен глас и е прекрасен рапър. Просто има здравословни проблеми всички и съм сигурна, че много ще му се изкия. Супер! Добре, да е. Добре! Пам, да пам. И този проблем решихме. Още нещо ще ви помогна. Мисля, че решихме. Доста проблеми. Да. Закриваме се заседанието. Благодаря ви. Радо. Хора, в нашето училище не е така. Извинявам се от името на бандата ми. Тич. Да, моята. Е, заповядай при нас. Ела. Айде, това беше.